Здравейте, фенове на Music Space TV, аз съм Антония Антонова, тук до мен е Васко Кръпката, здравей! Привет, здравейте! Как е настроението? Както се казва, много фукен яко! В това интервю няма да говорим много за теб, защото ти имаш един невероятен син, твой наследник, който е част от групата от Крю, която има доста фенове в България. Как приемаш това, с което той се занимава? Страшен кеф! Много съм щастлив, че се изпълнява мечтите. Това някаква форма на приемственост ли е? Отдаваш ли го на факта, че ти си го закърмил с добрия вкус към музиката? Ами, да, не знам. Няма как да се отърве от музиката, защото нашата къща е пълна с музика, с музикални инструменти, с музиканти. От малък е по концерти, купони. Заведнъж заспа в барабаните, в големия барабан, която беше на 3-4 години. Изобщо горкички е разтурен от малък с рок-н-рол. Ти лично харесваш и музиката, която той прави, тя е малко по-тежка. Разбира се, съм фен, защото това е тяхното желание да се изокат, както казват шопите. Искат да изкрещат за своите проблеми, за гадния живот, в който живеят. Какво е различното между музиката, която правихте вие едно време, която беше музика на протеста, и музиката, която твой син прави сега? Какви са плюсовете, не плюсовете и минусите, а приликите и разликите? Ами, приликите са, че темите са едни и същи. Темите са за това, че обществото е покупко-продажно. Темите са за това, че готините хора се чувстват сами много често. Темите са тези, но изразните средства са по-различни. Музиката е по-бързичка, солата са по-бързички. Но от Крю поне го правят музикански. Аз познавам рока в тази държава, познавам метала, познавам траш, дед, хардкор, познавам много банди. От Крю са хората, които вложиха много музика в цялата тая работа. С най-голямо сърце и душа пожелавам на момчетото от Тод Крю да им е кофти, защото музиканта е обречен да му е кофти и да си излива всичко в музика. Това беше Васко Кръпката за Music Space TV. Останете с нас!